На регистрацията в Централната избирателна комисия лидерът на БСП дойде с парламентарната група на партията и постави цел пред социалистите на вота. Да бъдем първа политическа сила. А след вота, с кого може или не да се коалира БСП, ще се решава след вътрешно допитване. Няма да допуснем лобистки, групови или частни интереси да изкривят волята на хората, които са ни овластили при сключване на управленска и след изборна коалиция. Тези партии, които влязат в парламента след изборите, ще бъдат предложени на нашите членове и каквото те решат. Дали БСП ще подкрепи отново Румен Радев на президентските избори, пък ще бъде решено след парламентарния вод. Лидерът на левицата обаче отрече върху нея да оказва натиск да не застава за държавния глава. Лъжа и манипулация. Изкуствено отклоняване на вниманието общественото от главната тема. И парламентарните избори и промяна на модела на управление. Управление след изборите с ГЕРБ обаче е малко вероятно. Някакси нетипично е сега да се прегърнем и да се целунем, след като говорим за два различни свята, за паралелни държави. Своите светове за изборите обединиха на ФСБ и Воля, които също се регистрираха за вота и изчислиха невъзможните коалиции след него. Това е на първо място ДПС. Имаме сериозни задръжки по отношение на БСП, но пак повтарям, това е въпрос на бъдещи преговори. Вратата не е затворена за нито една патриотична формация. А новата патриотична формация имала над 10 000 подписа, но внесе само 4200. Принципите, които ги събирали, също били повече от противоречията. Да, имали сме лични разногласия, ние сме остри камъни, обаче личното няма нищо общо пред националното. Ние се стремим точно това. Да сме минимум трета политическа сила. А мисля, че и с нашата силна социална и икономическа програма ще привлечем още фенове, така че очаквам да бъдем не само новината, а изненадата на тези избори. До момента за предстоящите избори са регистрирани 5 партии.